Това бе възможно да се осъществи чрез работата на частните галерии, които работиха през фестивалната програма. С благодарност се отнасяме към Сдружение Морско синьо, което беше до нас през цялото време. Искам да благодаря на медийните ни партньори, Народно дело, Дарик Радио, Радио Варна, Черно море и телевизия Черно море. Помощно моля. Искам да благодаря на финансовата подкрепа на Хранекспорт. Аплодисментите ви са много важни, без тях също не би могло да се случи нищо. Societe Generale Експрес Банк, Примагаз, Пристанище Варна. Камъните бяха благодарение на скални материали Русе. Моля, много аплодисменти. Но нямаше да стигнат тук, ако не беше DS Home. Искам много специално внимание да обърна на фирма Доба, която предостави материалите, машините за работа. Те са представители на фирма Штил. Много ръкопляскане искам да чуя. Фирма Старх, архитектско студио Старх, Отосистеми, Авитесян, България Ер, логистиката на Трежър ООД, Артин Вижън, Сдружение Възход за Варна, Примагаз, казах ли? Примагаз, Биологик Решерше. Моля много да ръкопляскате тук, защото това е фирмата, която много ни съдейства да сме в локацията Морско казино. Специално благодарности на адвокат Пламен Танев, който е болен и няма как да ги чуе, но ние ще му пратим енергия. И искам да благодаря на застрахователен брокер Адмирал, който се грижи за вашата и нашата безопасност. И два прекрасни хотела, които са домакини на нашите гости. Хотел Модус, Хотел Капитол. Благодарим на Стема Принт и на Топ Принт за рекламата, която виждате из целия град. Ако има смисъл, ще го правим до година. Искам обратна връзка. Хората, които не са споменати, са в екипа и знаят кухнята на нещата. Искам Николай Капитанов до мен. Къде е? Яна Борисова. Яна. Директор корпоративни партньорства, PR. Николай Нинов. Артистичен директор Българска половинка. Пауло Вивиан. Артистичен директор международна част. Тихомир Божанов, който до последно работи и няма да го видите облечен с костюм. Моля, заповядай. Техническият директор, много. Пламен, който в момента снима, заповядай. Ани Русева, график дизайн. Александър Николов, който вкарва това събитие в историята ни. Има и други, обаче те работят в общинската администрация. Не знам дали е редно да го правя по този начин, но за тях има бонуси. Благодаря ви на всички. Това е страшно трудно за организация. Ние сме ужасно щастливи, че се случи. Благодаря. И браво все пак на Дора Дончева.